Здравейте на всички! Показвам ви прекрасната ябълка Теса в цъфтеж. Вече имам качен нейн видеоклип от нейната резидба. Това, което се цели е да имаме един водач, който да израсте нагоре, тъй като другото дръвче е само на 80 см, другата ябълка. Това означава, че с времето ще трябва да се освободя от другите клони, които са странични, и да имам само един висок водач, около 2-3 метра, с малки плодни клончета отстрани. Но може да видите колко прекрасно цъфти, какъв прекрасен цвят има, колко е красива. Между другото, аз обичам да ги помирисвам и мирише абсолютно прекрасно. За още хубави видеа като това, моля, абонирайте се за моя канал.